Ами, чакай се малко секунда. Какво мисли за нека за царско на Ами, завършените грифоните си хубава чаровна си. И така да е, да може би това мога да кажа. За характер не мога да кажа, защото не те знам толкова добре, за да кажа какъв е характер според мен. Като малка беше много добро момиче, тогава така нас. Но виждам, че сега доста си се променила и доста по-различна. Но не знам дали към добра или лоша страна, не мога да преценя все още. Трябва малко още повече да позная, да кажа. Мрази Света и Вислава. Пазено. И и като гледам Света как ме копира фаска, права за това, че супер много ме копира фаска си. Всеки един въпрос, както аз съм говорила, тя го говорила, описанието на Акей е също като моето, за Бога. Деца си търси като моите дрехи, като моите обувки. Направо ми иди да умрат тия неща. И да не обършам темата. Ами това е